православен календар. Девети ноември. Свети мъченици Унисифор и Порфири. Светите мъченици Унисифор и Порфири живели през царуването на римски император Диоклетиан. По време на жестокото гонение, повдигнато от този нечестив цар срещу християните, и те се сдобили да притърпят тежки мъчения заради Христа. Били ги нечовешки по цялото тяло и подхвърлили различни страшни изтезания. След това мъчителите положили христовите страдалци върху дълги скари и разпалили огън. Накрая ги превързали към свирепи и диви коне. Влачени от конете по каменистата и неравна земя, мъчениците били напълно разкъсани и в такива мъчения предали душите си на Бога. Вярващите взели тайно през нощта техните останки и с чест ги погребали в село Панкеан. При техния гроб се извършили много чудеса и изцеления за слава на Бога, който е дивен в своите светии. Православен календар.